Отива си лятото. Идва есента. Надявам се да не дойде толкова бързичко, както ми го напомни тая седмица. Социалисти от Хасково, приятели, снеха доверието от Елена Йончева. Предполагам, че ще я трогнат изключително много. Ще го обявят Министерски съвет заради неносене на маска от премиера в Ловеч. Шефа на парламента пък подари на театъра в Кърджали чака тапети, килими, трета употреба, изобщо като шарено котле са новините. Отивам към студиото, а вие останете живи и изгледайте до край това, което си заслужава много повече от битови скандали във ферма и маскирани животни, които пеят кавари на песни от 80-те. Всичко най! Добър вечер. Има стотици начини, по които можем да стартираме тази едночасова среща, но моето предложение е да го направим леко, меко и тривиално по стария изпитан начин с едно добър вечер. Просто отида да си седна зад бюрото. Разбира се, имаме и гости, може би ви изненадвам, може би не. И то имаме не един, а цели два. Даже като си имат предвид на едната, спокойно можем да кажем, че гостите са ни четири. Всяко нещо, разбира се, по реда си. Започваме с новините. Вие си довършете салатата. На здраве и добър вечер. Уважаеми, още в началния анонс ме усетите, че нещо не съм много в настроение да водя предаване. Еми да, не съм на кеф сега. Точно сега, ама какво да правиш? Всичко за пари. Чакате отчаяни пред телевизорите, защото ви е писнало да гледате как хора си говорят в обор на неясен български и искате малката ми танка да върне усмивките ви. И ето, искам, не искам, продължавам да работя за вас. За разлика от ето тази дама, която работила на спешен телефон, но се оказало, че вдигала само когато е в настроение да говори. Нали си го представяте? Пожар вкъщи или по-скоро по-лошо всъщност. Чичо Гоша от горния етаж пак се е напил и рови с шперз в ключалката. Вие сте сам вкъщи и сух. Ужас. Та тази зла жена оставила в безпомощност стотици хора, които търсили отчаяно помощ. Но в Америка, въпреки че амебата им яде от мозъците, такова нещо не може да се размине безнаказано. А? И тази жена вече е в затвора, където е в пълна безопасност от телефонни обаждания. Очевидно, безопасно са и тази жена. Аз бързам да ви попитам, според вас какво работи тя? Тази жена, която виждате е тук, на снимката. Ако отговорът ви е, че е работник на първа линия, честито, приятели, нищо не печелите, но познахте. Дамата не е нито лаборант, нито лекар, но все пак работи на терен. Британските медии съобщават, че жриците на любовта от Боливия вече ще практикуват професията си с предпазни шлемове, дъждобрани и ръкавици. Именно заради COVID-19 и шлемовете си отива една от най-популярните реплики в секса. Не в окото! Не в окото! Не! И от Боливия Уууууд, ако минем директно към Холивууд, където сол тече по улиците. Не пипер, сол. Какво имам предвид? 3-4. Съседите на Анджелина Джоли непрекъснато се оплакват от силната музика, която се чува от дома на актриста. Нали? Браво! Всички в радиус от 10 км вече знали на Изус водко сутеха и тази ли е новата ти, а ето и причината за ексцесите на най-сексапилната жена в света. Ето, брат Пит ще става баща за седми път. Според слуховете, 57-годишния брат Пит и неговата приятелка, 27-годишната моделка Никол Потуралски очаква дете следващата пролет. Да са живи и здрави. Злите езици веднага ще се хванат за възрастовата разлика от има най-ма 30 години и ще обявят този ангел. Ето този ангел за злато търсачка. Истината обаче е друга, мили хора. Нека красотата не ви заблуждава. Тази жена все пак е германка. Разумът винаги е преди чувствата. Според мен, тя вече е калкулирала отстъпката за памперси, която ще получи с възрастен мъж и малко дете едновременно. Да не говорим, че има еднократна помощ за седмо дете, защото брат Пит мисля, че има поне 6 преди това. Това е. Така че, мила Анджелина, не дай да плачеш, не дай да страдаш, не дай да пълниш очи си със сълзи. Вече има план как аз и ти ще накараме брат Пит и Никол, че ни помна фамилията, да гледат и да завиждат. Ето,
Анджелина Джоли осиновява 40-годишен водещ от България. Питате се кой пъше е този нещастник. Ми то не останахме много. Аз и Драго Чая, но той пък е по-зает с БНТ на 60. Брат Пит има още 3 години и влиза директно в БНТ на 60. Затова предлагам аз. Какви са предимствата да съм себе си? Аз. Анджелина да ме осинови? Аз. Първо, не съм капризен на храна, ям всичко без дреболии. Второ, вече си намерих работа. Кажи речи две. И трето, няма да се реди за места в детските градини и първи клас. Плюс това няма нужда да харчи кинти за костюми за абитуренски бал, защото имаме бартер. А? Его е, приятно ми е. Митко Джоли. Толкова, какво да ви кажа? И тъй като ни тръгна да се пренасяме, нали, преди малко от Боливуд към Холивуд, сега ако от Холивуд се изнесем директно към Холивуд, където не само Анджелина рони тежки сълзи, ами и Ким Кардашиан и съпруги Кания Уест, които са пред развод. За световните медии причината е решението на Ким Кардашиан да следва право, но в този случай истината е непълна. За разлика от на Ким Кардашиан, нали, дупето. Певец е песен на жена си, тъй като тя е избрала нейната алма матер, юзото в Благоевград. Вижте сами. What does the family think about this? Какво мисли семейството ти за това? Сърди ли се Кания, че това те отнема от него? Може и да ми е малко сърдит, защото аз уча събота и неделя, както и вечер през седмицата, а той трябва да се грижи за децата. Доста е трудно, защото по това време Кания има участия, след като отвориха дискотеките в Благоевград. До края на октомври трябва да освободим квартирата. Кандидатствахме за семейните общежития. Все пак сме с 4 деца, надяваме се да ни одобрят. Относно документите за пребиваването, вече сме кандидатствали за българско гражданство за най-голямото дете – Норт. Понеже името произхожда от Северна Македония, се надяваме да ни огрее. Аз лично вече доста бързо се ориентирах в обстановката. Абонирах се за канала на Наталия Кобилкина и изкарах курса за изобилие. Надявам се скоро да си отворя фризьорски салон и да давам съвети за красота и правни услуги. Кания още не знае какво му се случва, защото не е толкова известен в Благоевград. Викнато го да подгрява на едно ретро поп-фолк парти. Лично аз мисля, че за него е добре да започне на чисто някъде, където никой не е чувал за него. Дори му пуснах мухата да се пробва за ансамбъл Пирин, след като в Тянков ТВ не му харесаха видеята. Това е. Очевидно България и сега, но и в миналото е била първо желание, защото в българска пещера, приятели, са намерени най-ранните доказателства за Homo sapiens. Какви доказателства би могъл да остави този ранен български Homo sapiens? Е как? Какви? Фас. Пластмасова чашка, от кафе, разбира се, и малко празно патронче ракия или мента, вече зависи, па мои от двете. Древният човек дори оставя надписи по стените, които учените успяват да преведат като аз не хомо, съседа и хомо. В момента се сглабя и обстойна картина на ежедневието на този ранен Homo sapiens. Знае се, че той живее с родителите си до късно, 42-45, яде предимно кълнове, семена, има окосмения по лицето и е ползвал колело. Сега аз не съм първия учен и не съм всъщност изобщо, не съм и учен, мани, че не съм и първи, но първия Homo sapiens явно е хипстър. Няма как. Мерси за аплодисментите. И сега с левашки финт отиваме към тема, свързана с любимата осмица на България, а именно Христо Стоичков. Приятели, камата вече ще реже суджук. Легендарният български футболист Христо Стоичков пуска модна линия и суджук. Изборът на продукти не е случайен, защото, както е казал поетът, храната прави борбата. Ето го и дизайна на суджука. Всичко хубаво си има край, само кремвиршът има два. А суджука на Христо Стоичков е плюс-минус безкрайност, приятели. Ето защо камата е избрал суджука да не е на парче. Two parts. I'm talking before the game. 50-50. First half very good, second half I'm not like. Yeah. Sometimes win, знаете. А ето и... Thank you. А ето и подходящите дни, в които можем да консумираме този продукт. Wednesday, so tomorrow, Monday, Tuesday, Wednesday. Sometimes and Saturday too. Съюза на веганите са отправили остри критики към Стоичков. Потърсен за коментар, той пък е отговорил точно, кратко и ясно. Въобще не могат да притеснат ни най-малко Христо Стоичков, тези, които са винаги били мишки в 20 години. От как се помня, те са там. Еми така е.
Слава Богу, че Суджука не е от Мишки, нали? Това казвам на сега, но аз знам и за Суджука, и за линията дрехи, разбира се, тъй като бях поканен да съм модел. За Суджука не ме избраха, тъй като нямам достатъчно дължина, за да направя осморка. Но за дрехите ме взеха. Колекцията, приятели, включва официален анцук с вратовръзка, анцук за зимата с дълбоката чука, която като влезеш някъде да я махнеш като сюнечия, и изрязан плажен анцук за летото. Спортни дрехи няма да има, тъй като ицата прави само висша мода. Знаете, виното на Христо Стоичков пък ще се казва Кама. Най-вероятно, защото пиеш и те удря. Но преди да загубиш съзнание, има един сакрален момент, в който жените започват да ти се лепят масово. Това е, тъй като в този момент за тях си като удар. Пряк и свободен. Това е. Прави котето, прави мяу. Как прави кучето, прави бау. А как прави антилопата? А? Уважаеми дами и господа, хванете се за телефоните, защото пичове, сега идва една антилопа да им спука и дисплея и панела. Дами и господа, Тита! Аз като изтъкна джентълмента се проводих до дивана. Благодаря, но, за което. Не, напротив, смисъл, че съм абсолютен глупендър, но това е грешките на растежа. Мога на ти? Естествено. Благодаря ти, Тита. Тита? Тита ли тита, да те наричам? Тита, Тити. Или цяло? Криси. Както ти е удобно. Аз съм много добре. На те подобно ли ти? Да. Супер. Перфектно. Ти си от Утракан? Да. За това ли Тита? Защо да. Не Тута? Не, по-скоро съм само родена там, иначе съм родом от Силистра, но не заради това ми казва Тита, ако това се питаш. Да, ще трябваше да е Тута. Да, ще трябваше да е нещо по-грозно. Ти си Христина иначе, нали? Да, Христина. Окей, Туте. Туте е хубаво, между другото. А истината в дуетите ли е Туте? Добре, Тита. Ами, не Туте много ти пасва, извинявам се от сърце. Ужас! Не, да е така. Истината, не знам дали в дуетите, по-скоро истината е в музиката, няма значение дали е. Питам те така, защото от 11 сингъла, 5 са ти дуетни. Така ли? Аз да. Не съм ги броила. Аз ги броих, повярвай ми, все пак трябваше да се подготвя. Това е много интересен факт. Ами не знам, аз по принцип... Ти не си ги помниш? Не, обичам да правя различни дуети с хора, на които се възхищавам, на които им харесвам творчеството, защото смятам, че така един артист повече се обогатява, не само от паш тези егоистичните артисти. В смисъл, че всички, които са егоистични, си пеят само соло? Ами не, обичам да експериментирам с различни хора, защото когато тръгваш да работиш по даден проект, винаги се случват някакви различни неща, всеки внася от своето настроение, дава своите идеи и някой път става нещо много готино. А те ли те, определено с твоето се е получило, а те ли те търсят или ти тях? Много е различно. По принцип... Примерно, сега да знам в момента... Идвали са с готови песни... При теб? Да, някой път пък аз съм казвала, дайте нещо да измислим, събирали сме се, решавали сме какво ще правим, идея, това, онова. Смисъл, много зависи. А с кой искаш да работиш напред? От българските изпълнители или по принцип? Еми, аре тук локално да се съсредоточим. Е, не, естествено, че... Аз гледам за напред нещо грандиозно. Ами, какво? Еми, дует с Малума, например. С? Малума. Малума, бейбе. Ле, аз чух Луна, да. Аз не си чух Луна. И затова викам, какво? Защото тя си е махнала и две ребра. Така Луна, ли? Певицата, да. И иначе не знам е защо. Е по-слаба от мене, добре. Той Мерлин Менсън така си махна две ребра. Но е за слабост. Но както и да е, няма нищо общо между Луна и Мерлин Менсън, за съжаление. А какво е чувството да си първата на Криско? Първата на Криско? Ами... Доста добро е чувството. Като... На първо място. Е хубаво е това. Е хубаво да си първи. И както и да е. Добре. С кой е по хубаво тогава? С Криско? С Папи Ханс? С Боро първи? Едно. Някой втори, трети, четвърти, пети? Ами, виж, те са... Не успях да ги докарам до пет. Да, ами, виж, те са много различни като хора и като артисти. Може би всяка една... песен е много различна от песента с другия изпълнител. В смисъл,
самото звучение, енергията, клипа, дори ако щеш, много са различни. Точно заради това, което ти казах преди малко, че всеки внася едно различно. Точно така, своята енергия, своето настроение, своите фенове. С кой би работил от тях пак? Е, с Криско задължително ще ми се налага пак да работя. Продуцент. Продуцента го махаме. Ами с Боро мисля, че доста се пасваме като артисти. Ние сега пуснахме и собствена линия маратонки. Изобщо се разбираме много добре професионално. На една вълна сме, имаме еднакви цели. И смятам, че се влияем доста добре. Ти си вървиш много ритмично по спортната линия. Антилопи, газели, маратонки. Вече влязах във форма, така че трябва да покажа маратонки. Перфектно. Благодаря. Моля. Да, трябва да се спортува. Трябва да подтикваме по някакъв начин младите хора да правят по-разнообразни неща от това да играят на игри. Ако сега си антилопа, след 10 години... Майка антилопа. Меца? Меца не. Не знам. Пак ще се държа антилопата така, нищо да ставам мецанка или хипопотамка. Ама не, аз не визирах толкова за говоря, просто следващия сингъл, дали ще има нещо животинско просто. Не, вече се изтърка, не може два пъти едно и също. Добре, ако ти си на място на лирическия герой, антилопа, газела, мислиш ли, че щеше да ти е хубаво? Що да не... Виж какво имам и не случайно го държа. Ти сещаш ли се за клипа в момента? Това не е заек. Да, имам такъв заек, да. Просто нямаме заек, тъй като бюджетът ни е такъв, галим каквото намерих. Галим каквото имам. За тези, които нали се чуят защо го държиш по средата, в клипа Антилопа наистина имаш такава сцена. Как гале едно зайче. Ама при тебе изглежда някакси по-смешно като го правиш. На мен не ми изглежда толкова смешно аз като го правих. Ами слушай си го ти и го поголи, ако искаш. Не. Ще трябва да го пращат канала. Ще изгубиме детската аудитория. Да. Окей. А ти те сигурен си, че имаш много фенове. Но не знам дали си да ясна, че и животните се луди по музиката ти. И специално за теб е този научно-популярен клип. Голямо нещо. Да, бе, и аз това се загледах нещо, само с задните части се раздават. Не, случайно, може би. Между другото, ако трябва да си вървя по протокол, трябва да те питам, кое е най-характерното действие, което извършва една антилопа? Най-характерното? Ами, според мен, да бъде грациозно. Не човешки го закова. Всъщност самата антилопа е толкова грациозна, тъй като поддържа формата си с скокове. Затова ние сега сме ти приготвили едно весело нещо, което е за отскок. Едно много бързо блиц интервю с бързи въпроси, бързи отговори, което ще протече на един мини батут. Сега батута ще влезне. Влиза батута. Ти ще си на този батут, нали? Не, ти ще трябва да подскачаш и да ми отговаряш на въпроси, които аз много бързо ще ти задавам. О, не, моля те, не ме карай. Няма да те карам, съвсем леко. Ще седна, ако трябва. Да скачам... Не. Искаш ли ти помогна да се събуеш? Не. Не. Ей, така ще седна. Лекичко. Ще трябва да подскачаш леко, защото идеята е да се подскача като антилопа. Добре, лекичко, окей. Айде, 3, 4. Какво ядат антилопите? Какво? Какво ядат антилопите? Да дойде ли питър? Кое? Тревопласни ли са? Да, точно така. Кое е по-скъпо, дисплея или панела? Панела, така, колко е висок Криско без кецове?
нямаме. Коя зодия си? 70 рак. Коя зодия? Окей. Какво е да траците? Всичко ям. Къде? Скачай! Къде зимуват раците? Не знам, бе. Какъв е смисъл на живота? Какво ти кажеш е супер, бе? Какъв е смисъл на живота? Любовта. Защо Бил Гейтс иска да ни чипоса? Какво? Защо Бил Гейтс иска да ни чипоса? С чип. 5G, 6G, 7G. Да ни контролира. На коя дата е Коледа тази година? Не съм наясно. Тя всеки път е най-най-съща. Така, на тази година коя е? Стига ми! Добре, петте най-големи града в България. Няма да казвам, виж. Добре, колко скока направим? Те въпроси са супер гадни. Добре, точка. Значи... Колко пъти се тръсках, не помниш? Чакай. Не, значи самия факт, че ме накара да седна, това е... Не, аз ако трябваше да скачам, пък само ще трябваше да казвам... Благодаря. И аз. Става ли забавно? На мен да. Да. Само я мъкни една идея, че ти се... Да. Ти се удря в брошката. Хубаво де. Признавам си, между другото, направихме тази игра само за да умалощим Тита и да няма време да избяга никъде. Влизаме в реклами, излизаме и тук. Отново с единственото предаване, в което Тити левитират. Какво още ще правят, трябва да разберем сега. Така, Мила, защото по договор трябва поне 20% от времето в предаването да се излагам аз съвсем откровенно и да се унижавам на самия декор. И сега се налага да прибегнем към следната задача. Тя се казва «Говори ми в танци». Аз и ти последователно ще бъдем запушени и сами ще си запушим ушите с тия шлемофони. И ще трябва с танц да обясним коя песен се слуша в момент. На тебе ще се получи, аз не... Ти ще видиш. Не бъде толкова сигурен. Запушвам си ушите. Само че аз също си имам и слушалки, така че това хепта няма да... И аз ще трябва сега да разбера ти какво ще слушаш. А когато си готов, аз вече нищо не чувам. Сняг? Маква? Не. Нещо пада ли? Пада. От небето. Нестинарка, чадър, вали, сняг, дъжд, ти танцуваш, Rain in Man. Жестоп. Браво. Ти си добра на асоциация. Готова ли си? Готова съм. Чуваш ли ме? Чуваш ме? Чуваш ме? Не? Еко. Бяла роза се срозава, ще закича косата. Послеша сората. Тъмсо слънце да изгрее, да изгрее, да залезе. Ще да и да начеш мата. Гребеш. Бяла роза се срозава, ще закича косата. Пиваш. Послеша сората. Да не казва. Меришиш. Меришиш. Косеш, даряваш ми цвете. Меришиш. Цвете ще е ляка. За топлото. Куро. Този супер безпомощен. Бяла роза. Си ужас, исках да ти покажа бяло още от началото, обаче не виждам бяло. Тите потията, толкова безпомощно не забучи. Продължаваме ли? Още едно. Добре. Изпотих се от нерви, братко. Е, това е сакарен момента. Абсурд. Тя е прекрасна, но аз не знам какво трябва да направя. Ми...
Според мен аз не знам какво е това. Ясно. Танци? Да. Танца важен ли е? Да, танц. Да. А момичето, което го танцува, е важно? Да, така. Много си хубава, това е едно на ръка. Хавана? Латино? Хавана? Хавана. Аз не знам такава песен. Също не знам, че така се казва. Е, много я познава, съм изобщо не можах да разбера. Не, аз чух нещо, обаче не знам песента. Ами стори, че чух нещо. Разбрах, да. Давай. Звучиш? Бебе. Колиш бебе? Не. Месо. Ти е малък. Дупчиш. Джудже. Джудже. Аз. Пея. Моя песен. Дупча. Месо. Антилопа. Антилопа. Буду кукла. Буду кукла. Трудно беше. Е, твоя си е песента. Е, ми ти така го обясняваш. Аз на всички клипове се... Е, буду кукличка. Да. Аз танци огладняк. От танци се огладнява. Да, а ти? Еми, аз се гладнах. Добре, сега ще влезем с още нещо на декора, ще изкараме. Малко съм сръвежлив, но цялото това увъртане, тъй като искам да те поканя на една интимна вечеря. Само аз и ти и всичките възможни зрители на БНТ едно. Има нема по целия свет. Хай! Много ти благодаря за тази романтична вечеря. Ти, кой ти беше първият човек и къде? Моля. Мога пак да го повторя, но мисля, че да, пробавам да знам, да си осмисля как да отговоря. Еми, може да избягаш от въпроса, па може и не. Еми, не знам как да избягам, това е проблема. Ми кажи, не помня. Виж, много лошо излезе така, как не помня. По-скоро това е нещо личност. Ето, да. Избега. Флиртувал ли си, докато звучи твоя песен? Не. Защо? Защото... Примерно, ти стоиш, чува се къси. Не. Някакси не ми идва така да... Когато звучи моя глас в ухото и в същото време аз говоря и се чувам на две места гласа, някакси ми се получават нещата. Става брат Яргирови положение. Да, малко, да. Добре, да, ти станала си влогър. Към Кари Брачо ли като развитие мислиш да тръгнеш или по-скоро... Завой към Кобилкина като съвет. Ох, не съм толкова веща, не знам. Направих го за забавление общо взето, за по-малките ми почитатели, засегнах някакви теми, които са им интересни, за гаджета, за първи срещи, съм полезна. По-големите имат тия проблеми. Еми имат, обаче решихме да го направим по по-детски, по-сладък начин. И мисля, че им хареса доста. Ама за напред не знам дали ще го правя. Много, страшно много време изисква това нещо, страшно много усилия. Аз винаги съм си мислила, че е много лесно да снимаш влогове, обаче сега видях, че е адски трудоемко, наистина. А до сега кой ми отговаряше на тези въпроси? Тита или Христина? Е, Тита. Тита? Mm-hmm. А що не пускаш Христина да говори? Тя се е за вкъщи. Христина е само хора, за вкъщи. Да. Паднаха дарам. Нещо тръгнаха. Тръгнаха, заговорихме за двете. А има ли разлика между Тита и Христина? Ами да, мога да кажа голяма, защото всеки един артист знае, че малко или много му се изгражда един образ за пред хората и на сцената. Това не е нещо, което сами го правим, по-скоро то се получава от естествен път, а и медиите доста помагат за това.
Така че това, което съм си вкъщи пред моите близки хора, семейство, е много различен човек. Ти си единственият човек, с който съм разговарял, който го твърди това нещо, което е, защото това така си е по бизнес, това си е по бизнес учебник. Има страшно много примери за това. Ще помоля да си сложиш тази маска. Аз също си сложа такава. Добре, мерси. Нямаме обаче антибактериален гел. Съжалявам. Нищо. Изпих го. Слагаш ръцете на маста и когато дадем начало, трябва да избутаме маската с устни и с език или там с каквото имаме. И след това да хапнем по нещо. Нямаме право с ръце. Трябва да хапнем нещо и да пием вино. Ужас. Аз лично ще пия само на глътка вино, защото вино не пиеш, стане много страшно, имам още работа. Добре. Ами кога кажеш ти? Аз ли? Казваш 1, 2, 3 и пробвам да маха маската. Нямаме право да пипаме с ръце. Добре. Маската. Трябва да я махнем от лицето си. 2, 3, давай. Някъде аз имам дома на устния език. Батко, аз се закопах, но... Значи, гледайте, аз виждам през маската. Успях. Аз се лежам. Загубих. Успях. Ти успя ли да пинеш вино без ръце? Не. Ами ти я махна. Махнах я, да. Не, сега се залея, не става. Ама не дей. Браво. А ти можеш ли? Не обещавам. Изпирам с глупостите. Не мога. Може. С зъби. Добре, Антон. Окей, в края на това гостуване, между другото, сме за финал сме оставили една прекрасна рубрика, която ни е любима, в която трябва да си разменим устите. Супер. Ще останем на това килимче. Добре. Айде. Следващия ми гост притежава такъв интелект, че няколко романа няма да стигне да ви го описвам. Не мога и да го нарисувам, тъй като не мога да рисувам. Бледнея пред него. Силни аплодисменти сега от вас за Калин Терзийски. Добре дошъл. И ти благодаря, че си при нас. Тук. И аз благодаря. При малката ми Тана. Как? Напоследък, така ни се случва, или поне на мен, да каним на гости хора, които скоро са навършили някакъв юбилей. Та честито на патерица. Благодаря. Си жив и здрав.
50. Аз навърших 3, да. Ти знаеш по-добре. Е, да, няма ще как. Ще кажа 30, но ти ще ме обориш. А 50 ли са новите 30? 50 са новите 30. Или аре 20? Това е съвсем верно, между другото. Сега, аз помня хора, които са били на 50 преди 40 години и си спомням как изглеждаха 50 години. Нямаше 50 годишни чичковци с обичка, с две обици, с катинарче. Нямаш. И такива неща. Просто с уичери, с развлачени панталони, с кецове, да, още по-малко. Хеви метали на 50 години или примерно рапъри на 60. Просто нямаше. Аз точно 9-ти, 10-ти клас, може и да е било 8-ми, 9-ти, ама 9-ти със сигурност се е било. Си мислих, че 40 годишни вече те към смърт отиват. Нагоре вече не ги броя, защото тогава бабите се брина по 50, примерно 60 и айде. Всичко ще мре. А, Калина, помниш ли колко неща си учредил в живота си? Не. По едно време учредявахте неща. Ти имаш общо с учредяване на Съюз на сценаристи. Да. С Карбовски имате едно учредяване. На нещо, което не мога в момента да възпроизведа какво беше. Литература-диктатура. А, литература-диктатура, клуб, да. Литературен, който ние смятахме да наричаме и всички други да наричат силова групировка. Литературна. Защото имаше предостатъчно нелитературни. Ние искаме да имаме и литературна силова групировка и вече се подготвихме здраво. А какво стана с нея? Ами... Може би само аз продължих. Аз дигам 100 от лежанка, както се казва. Продължавам. Имам нов роман. Така че продължавам да си поддържам тази групировка, но някакси като много, много малък литературен сик. Аз мисля, че излезла Чалга групировката и тя е струтила. Карбовски отдавна не е в този бранш. Той, за съжаление, беше един талантлив, интересен писач. Сега вече се занимава с други неща, примерно с политика. Да. Сега е активен по други лайсни, въпреки че пише, гледал съм неща, но предимно в неговите сайтове и с социалките. Там съм учел неща, но те са... все пак друго нещо. Да. Изисква то по-особен вид свобода. А с Карбовски, защото ти го зачекна, някакви проекти заедно имате ли? Сега? Да, Остан... сега. О, не, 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 не. Доста време, не, той някак си се държи понякога като обиден, понякога като... На теб или на вас? Ощипан. Или на всички? Нали, аз винаги съм имал много топло чувство. Това ми е от най-първите и най-големи приятели от младостта. И винаги съм ценял ума му и качествата му на журналиста. И както казах, не казвам писател, защото писател е вид характер. Трябва много години да продължиш да пишеш много упорито, и да не умреш, и да не се предадеш. И тогава вече си писател, но той беше талантлив писач много. Но политиката, журналистиката, такива неща много увличат. И той живее в този бърз, в тази, този бърз улей, а аз в един по-бавен. Ето, че може пак, да има малко приоритет... ревност от негова страна, не знам. Да, все пак литературата е голяма жена. Ти не си ли мислил да се връщаш към лекарското призвание? Е, мислил съм много пъти. Ето, особено в момента. Идвало ми едно, защото носталгията е голяма все пак. Е, липсва ли ти? Ами, понякога да. Защото на човек му липсва това да е изключително ценен, особено след една възраст, която ти навлизаш. Да е ценен, истински ценен и обичан от хората заради истински големи неща. Не защото е готин, а защото спасява живота и... А как изкара... Благодаря за аплодисментите. А как изкара, карантинните месеци? Ами весело, приятно. Аз и ядосвах доста много, но аз съм си такъв. Защо човек, весело който... и приятно? Защото... Ти си може би първият човек, който го твърди официално. Аз видях, примерно, много приятели. Дух е именно такъв. Това е всъщност същността на човешкия дух. Да компенсира всички бедствия и страдания чрез
своята неукротимост и чрез парадоксални реакции да прави наопак. Когато е тежко, ти се смей. То това не е ли в твоята специалност малко като... Да, разбира се. И освен това и начините за справяне, примерно, както се казва, хумора е една зряла защитна реакция. Средата на COVID аз направих една голяма виртуална изложба, така че не съм... А освен това, това беше 22 март, по време на цялата най-строга изолация, аз отварях прозорец, там дръпвах завесите по-точно и почвах да рисувам гледки от... Нали, това беше от карантината. Моя... А, между другото, аз ще дам, ако искаш да си драскаш, докато си говорим. Да си драскам. Да си рисуваш, докато си говорим. Само да видя дали работи. Работи. Е, така. Нещо, ако ти хрумне, дет се вика. Ма аз ще продължа да си те питам някакви неща. Да не те разсейвам, дет се казва. А приятели, търсят ли от теб помощ по-скоро за психическото си състояние, да, че като заговорихме за карантината? Често. Много често. Не чак толкова често и не бива да е чак толкова често и не. Не дай Боже, деца. Не дай Боже. Бе, ти имам приятели, не, не шегувам се. Както българския народ знае, аз имам голям опит с алкохол, алкохолни зависимости, зависимости въобще и така нататък, защото аз съм преживявал този ужас. Затова и... нямаме и дезинфектанти да не изкушаваме операторите. Да, и помагам успешно на хора, които имат проблеми с зависимост към нещо. И няма... И естествено, когато си преживял такова нещо, го правиш от добро сърце. В смисъл, не го правя за да печеля пари. Никакъв случай. Чел съм някъде, вече често казвам, не помня къде, че една зависимост се преодолява с нова зависимост. Да. Твоята в момента каква е? Ами, аз съм го казвал и то не в най-добрия смисъл, че нормалният живот е изключително силен наркотик. Той, нали, заради него се водят войните и този обикновения, дори бих казал неприятната дума, животец. Хората страшно обичат да живеят и не могат да се откъснат от обикновеното живеене. Но аз развивам зависимост към великото живеене. Това е... В какво си изразявам? Великото живеене... Сигурно си го преживял. Да живееш е така, нали? Да. Рок-н-рол. Като да летиш в космос. Без да пиеш, да можеш да летиш непрекъснато в космоса. Това е... Си толкова енергичен, толкова... Готов на всичко да не казваш... А мотивация откъде намираш за това нещо? В клетките си. В... Значи, човек всъщност, щом е жив, той може да си каже винаги това и това и това няма смисъл да се да прави. Това е най-големия ни стопер. Нали, защо да правя това и това? Когато стигнеш до този къл, нали, прекрасен, а защо не? А защо не? Случвало ми се ден, който не съм съвсем сигурен какво точно да правя. Аз тръгвам и правя всичко без посока и без цел. По едно време странно се оказах след 6 часа на един планински връх. Беше наистина сюрреалистично. Да се движи... Оказа се, че съм се качил на Лозен планина, на връх Полуврат. Но знаеш как си стигнал до там, предполагам? Ами просто качих се в първия автобус, който видях, без колан. Хучи около София си е ходил някъде, дете си вика, че... Да, да. Той ме закара до някакво село, не поглеждах табелки, за да усетиш самата същност на живота, тъканта на живота, в който се движиш, ай така, воден само от това. Защо не? Ще го направя. По едно време вървях из такава пустош, защото Лозен планина не е като Витоша, тя е много дива. И вървях и 4 часа не бях виждал никой, но си вървях. И стигнах до някакъв връх. Коловрат. Гигантско. Не, ево аз. 90-те имах приятели така, които излизаха да изхвърлят кофа за Бокук. Да, и след това да се обажаха от Созопол, примерно. Но това е... Това е пак е свързано с субстанции, за което, нали, вече не... Е, по-добре без. Не говорим. Сега искам да ти дам една престилка, защото добре, така и така отидахме на там горе-долу, може би е логично. Ти одеве каза, че може да ми помогнеш в някакви ситуации. Така че, ако искаш,
Може да ме анализираш, де да знам. Ако искаш, може да го облечеш. Аз мога да седна до тебе на дивана. Мога да те загърна с престилката, за да... Загърни. Защото ти си доктор, дете вика. Аз бях художник в този момент. Да, психиатър. Извини ме, аз мога да легна там. Легни. Легам. Но, виж, значи... психоаналитика, първо, който анализира, никога не ходи с престилка. Това е ужас. Абсурд. Еми, не сме го преценили. Ако искаш, я махни тогава, сега панела. Не трябва да ме гледаш. Еми, хубаво, ти застани зад дивана, аз се така. Затова аз трябва да седна, ето тук, примерно. Но, айде, това не е престилка, това е моята... Мантия. Мантия, да, кралска. Сънуваш ли... голи... охлюви. Не си спомням скоро. Сънувам. Да, какъв е най-скорошният ти сън? Аз сънувам някакви филми игрални, когато сънувам. Това е хубаво. Имам прави, сънувам ужасно много хора, ужасно много неща. Помня горе-долу до 10 на 15 минути след като се събудя съня и после изчезва. Даже имах някакъв момент, в който си ги записвах, защото ми беше много интересно. Често ли сънуваш? Ами да. И то такива големи игрални филми. Да, имам съм случаи, които сънувам много често с много сюжети. Имам повтарящи се сънища, но ги помня само в моментите след като се събудя. Секс колко често? Рядко. Но не, пък като е, добре. Като е. Добре. Да, съм сънувал секс с работодателите. Виж, това е доктор. Добре си. Мисля, че всичко е наред. Благодаря. Добре си. Да си ти върна това. 50 лева, не дължите. Както се отговаря, нали, в България, нямам в мене. Нямам толкова. Имате ли да ми развалите? Сега, между другото, е време маркетолозите да разберат дали могат да стъпят и на малкия пръст на Калин. Ние се връщаме след потребителския пир. Уважаеми, тук сме с Калин Терзийски и си мълчим, просто за да не изпуснете нещо, което ние зад кадъра си говорим. Калина, жените, ти преди време беше обяснявал в едно интервю, че имат опустошителна роля в живота ти. Все още ли е така? Чак пък опустошителна. Не, естествено. Цитирам те, ти си топ. Да, защото понякога се е случвало някой... жени, с които имам отношения, да ме доведат мене като много такъв... Ти изглеждаш супер хрисим човек. Аз ами те познам точно толкова това добре. Това е работата. Когато си много хрисим, те докарват понякога до едно положение на безисходица и ти тогава ти се налага спешно да станеш изключително така, да вземеш крути мерки. И тогава става дявол на магаре. Ревнив ли си? Не, това е най-важното нещо, да не си ревнив в този живот. Защото живота е кратък и... Ревността вечна. Всеки ли, който напише книга, моменталически става интелектуалец? Да, така е. Или е важно да има и брада? Венета Райкова, между другото, защото написа доста книги... Тя е интелектуалец. Да, тя... трябва да си пусне брада. Това е моя съвет. Не, но иначе всичко е наред. Абсолютно. Mm-hmm. Може и да е пуснал брада вече. Там... сега... мъжете мълчат, както се казва. Ти пишеш, рисуваш, доколкото виждам. Да. Мисли ли си да пропееш? Да. Какво? Всичко. Потръгна. Аз много исках да стана рок-звезда. Аз така често представям, като почвам да представя книгите си, взимам микрофона, заставам като Джим Морисън. Знаете кой е Джим Морисън и... Предполага се, че всички знаят. Всички знаят. Ние говорим за предимно мъртви хора в това предаване. И казвам, винаги съм искал да стана рок-звезда, рок-идол. И ето, че вече не съм. Нали, това е много готи. Винаги съм с микрофон и така и чупа стойки точно. И поне си избъднал някаква... Да, една 40% от цялата работа. Но като съвсем млад, ме поканиха в една група и пях съвсем малко.
явно е било достатъчно, за да не пее повече. Сега обаче ще отидем към нещо като игра, въпреки че малко е стартират и с това рисуване, което ще пада едно голямо драскане и да се преместим на това килимче. Значи, тук сме гостеприема, нещо, което няма как да ти знам толкова много, но всеки от нас трябва да си изтегли по едно картонче тези прекрасни неща, на което има написано нещо, не знам дали е предмет, животно и така нататък, след което имаме по около 30 секунди с бърза драсканица, другия да разбере какво е. Старши. Надуваема. А, да, не трябва. Не трябва. Да. Това е жаба, а не. Е, аз ще си изложа ти ресурс много хубаво. Така, и аз сега да видим. Аз няма да те питам какво е това, защото аз трябва да позная по всяка вероятност. Паднала жена. Не, в смисъл, че е жена, жена е. Може и да не е, не знам това какво е. Секс кукла. Надуваема кукла. Надуваема кукла. Да. Съжалявам, че е Българска национална телевизия, но сега какво направим? Сега аз ще трябва да си тегла или ти ми изтегли едно на мен. Аз ще ти изтегля. Ама чай, не трябва да го гледаш. Добре, аз ще си изтегла сам. А, добре, добре, добре. Ето ти ги тези. Е, стига бе, братче. Това го махаме. Добре. Еми, това не знам какво да направя. Дупка, ров, шахта, помийна яма, външен клозет. Не, не, ти беше прав, обаче черна дупка. Как се рисува? Черна дупка. Смисъл... А, да, да, черна дупка. Да. Добре. Как да е? Ами, виж, че ми нарисуваш една галактика. Няма 3 за 3 секунди, нямаш да се справя. Окей, кой драскал, драскал, който познавам, познавам. Време да си смесим гените и да видим защо никога не е трябвало да си ставаме по-близки. Правили сме една адаптация, която много искрено се надявам да ти допадне. Ти си готов, нали? Да, да. Айде. Митко Павлов бил възрастен водещ от БНТ. Цялата телевизионна аудитория, която всъщност е заспала отдавна, го обичала. И дори отчасти обожавала. Той живеел в края на рейтинга. В едно малко прайм таймче, скитни килими и бюрце. Отглеждал си звездни гости. Около тях царява красота и радост и чар. И така било, докато не дошъл злият край на предаването. Той им казал със страшен глас. Мите, Кайо, ще ме теме! Благодаря много, че беше тук. Само ти има да се усмихнем широко. Уважаеми, това е наследството от Калин Терзийски. Това са така наречените драсканици, които е нещо прекрасно между другото. Но това пък беше и от нас, Лелката Сметлата. Вече прегрижа свинските опашки, ще трябва да бегам. Но не преди да ви напомня, че ако имате специален талант или сте просто някакво откачено, претете ни го на събота вечер с mitkopavlov@gmail.com. Има преди видеото, разбира се. Ние пък ще го пуснем на многомилионната си аудитория. Ако пък сте млади музиканти и искате да се появите на нашата сцена, тя е отворена за вас. Пишете ни на същия мейл, ние пък ще пратим някой да ви вземе. Точно така при нас долетяха и Мистик или Мистик, Мистик или Мистик, Мистик или Мистик, няма значение. Три изключително прекрасни същества. Заповядайте до другата събота. Сега те за вас.
knew he must have been about 17. The beat was going strong, playing my favorite song, and I could tell it would be long. Oh, he was with me, yeah, me. And I could tell it would be long. I guess we're more.